аз ще ви говоря за игри, кой тук не е играл игра в компютърна. Никога не е играл? Никога не е играл в компютърна игра. Няма такива, значи перфектната отговора е за... Той тук не е тишъл въздух. Така, най-вероятно не сме играли едни и същи игри, обаче аз редовно чувам как игрите просто не вървят от Windows. Така, обаче аз съм много голям Linux фен и играя стари игри. И се оказа съвсем наскоро, създадахме с неприятели и казахме, айде да седнем да играем нашите игри. Всеки извади кой му се покажа дисковете и се оказа, че под Windows не може да ги подкараме. Нещо, което е нечовешко, нечувано, как Windows няма да може да подкара игра. Не всички хейтят Windows, аз най-вече. Обаче, като разбрах, че вече не мога и да играя под него и съвсем се разочаровах. И така, това беше преди 2 месеца някъде, решихме, че е крайно време да почнем да играем от хората. Направихме една флашка, на която имаше едно Ubuntu, за съжаление. И на него си покарахме абсолютно всичко, което ни трябваше да си играем. И покрай това нещо, аз открих този сайт Good Old Games, се чете GOG.com. Тук има всичко, което съм играл. За повечето от вас тия едва ли сте ги играли. Но сега ще покажа някои неща, които вие можете да играете. Сега, предполагам сте чули за Quake, нали? Който знае какво е Quake. Добре, това е много хубаво. Значи, ето една командичка, не виждате много, Wine, виното. Пускаме го и изведнъж имаме даже Quake. Така, на компютъра. О, тук даже и малко не се вижда, но да кажем един синглплеер на бързичко. Това даже работи на Linux и да ви кажа, тръгва по-бързо и лесно, отколкото на Windows. И след като приключим, може да направим една мрежичка тук, да постреляме малко. На проекта не се вижда много, съжалявам за което, но това е положението. Сега това е Quake. Нещата, игрите не работят под Linux, както виждате, изобщо. Това нещо, да кажем, е окей. Обаче аз съм дъто куче в случая и не съм играл скоро в Counter-Strike. Някой да не е чувал за Counter-Strike. Добре. Обаче ние решихме, че сме прекалено малко в офиса и няма да играем в Counter-Strike и ще играем с штангата. И штангата се оказа наистина невъзможно да я подкараме под Windows и в офиса. Затова подкарахме под Linux и това нещо пак, казвам, работи от Linux доста добре. Това ще тръгне на всеки един компютър, си мисля. Така, мисля, че показването е напълно ясно. Тези игри вървят. Така, помеждуто най-сложното беше да я подкарам на два монитора, но да кажем, че стана работа. И сега, тъй като аз съм фен на StarCraft от доста време, някои хора казват, че новите игри не вървят под Linux. Това, което виждате, е батълнета на Blizzard да се стартира, тъй като просто на Wi-Fi разпадам сега 15 гигабайта, реших да не го правя, но StarCraft 2 работи под Linux. Warcraft WoW работи под Linux. Тези неща, които хората казват, че не работят, са проблеми, които шерваме с Windows хората и това са видеодрайверите. Като си направиш видеодрайверите да ти работят под Linux, така както ти работят и под Windows, нямаш абсолютно никакви проблеми. Жалко, че Боби си малко се тръгна, за да ви обясни колко шитави са AMD видеокарти и не трябва никога да си купувате такова нещо, ако смятате да играете игра. Но да, ако сте с NVIDIA, този проблем няма. В общи ни с едно скрипче от NVIDIA даже няма нужда да питате в IRC-та, в форуми, да търсите и така нататък, си инсталирате драйверите и след това цъкате Wine и сетъпа. И това тук, абстрахирайте се от тия неща, които пише. Така, сега ще затворим тази програмка, за да мога да ви покажа на практика все пак. Какво си пише там? Само да ви покажа ще ви. Аз трябваше да си намеря къде се намира инсталатора. Visual Studio има версия за Linux. Не ми трябва да тръгва от Windows. Тя не е пълната, там е само като предатник. Значи, както виждате, това е сетъпа, който си идва с StarCraft от Windows-кия ми хард диск на тази машина, за да си играе StarCraft. Просто мързиме да се сетъп на драйверите, но
това нещо мога да почакам 15 гигабайта да се сведат и ви казвам, че ще тръгне под Linux по същия начин, по който си ви играе от Windows. Нещата, които не работят под Linux, под Windows-ките игри, са най-вече неща, които се свързани с външна периферия, като например USB устройство. Емулатора не поддържа USB все още. Очаква се до до година вече да имаме и USB support. Оттам нататък мисля, ето това там целият партишън, който е с Windows, да го изтрия. И така, това беше някакви въпроси, някакви нещо. Как се пуска Photoshop? Как се пуска Photoshop? Ето, ето така. Онлайн и Photoshop. Няма Photoshop. Дай ми малко време. Нищо не са писани за тези известни заглавия. В общи линии, ако си свалиш примерно нещо от GOG, които са тук са някакви евтини игрички по 5-10 долара игра, ако си свалиш нещо от тук, това нещо си идва с един инсталатор, който е за Windows, не за Linux. Стартираш го с Line емулатора и то ти инсталира игричката, където си кажеш, след което даже аз това направих на практика за Quake, свалих го сега, докато бях на тази лекция. Значи, ако си дръпнеш от, няма да наименуваме сайта, някаква игра, важният проблем е дали можеш да прочетеш файловия формат, в който я сваляш. Защото точка GUE, не знам как се отваря под Linux. По Windows не е демон, тулс, такива неща, знаем ги, обаче под Linux не знам това как се отваря. Ако можеш да го отвориш, да видиш екземпъл, всичко е 6. Това е от мен, не си.